Bem, não é assim de pai, gente. Mas olha tudo. Chega. Bota isso. Eu tô precisando, jumping, tá aí? I'm jumping, boy! Ai, mano! Zadržbu! Yamakashi! Yamato-ku... Oh! Andrea, викаш и... Шу! Опа! Чакай да го хвана. Чакай са махна, се взели отгоре ми. Да бъде там, не? Готово е. И аз сега ще го. Бръкни му в газа, бе. Не, бе. Без газа. Краката му, бръкни му единия крак за стола. Майко, Чичи! Ела, какво покажеш на криво? Кой ще го скъса с крак, бе? И, башто, някакви са някакви. Не можеш, бе, с крак. Охо! Ескърски крачета. Чакам. О, бранчето да. Не, бе. Я пикни долу, бе. Не, бе. Ще пани. Ския му газът. Не, да коса. Той си пален. Ние с клещи как ще влязат в газа по него. Обаче му заболя. Чай ще ви. Хайде, Николай. Хайде, Николай. Ще откъснеш езика. То така дига крак. Бак си с багажите, какво прави? Хайде, Николай. Какво да прави? Нали там? Да поразлекнеш да скоча от тебе. О, на мен ще се качва. Да, видим, да. Ама искам да паднеш по нос. Мен много ми са се вече. Хайде, Николай. Къде е толкова далече, бе, ще баря? Ама и на ръце се държа, бе, тъп. Той е много тъп. Сузията ми, Дръжта здраво! Не, дръжта здраво! Дръжта само здраво. Дръжта здраво! Той ще трепне. Ти мисли, не Няма, се не, справя. да съм подготвена. Подготвям се, да, не дигай, мисля, че се надигаш. Няма да се надигна. Напред, гледай коло. Ай, хубаво скочи. Много добре. Много добре. О! Няма ли се? Ще да не? Але хана? Але не да? Малко назад, бе. О, не дела. Назад е, бе. На слама. Назад, колко си пак ти скока е. Какво направиш? Дай си глад. Не, види си го. Дръжта На здраво. теб Але не! Чакай. Няма да ми как се получи. Как